Здравейте, приятели! Завръщам се отново с нов епизод и много епичен епизод в Clash Royale, който сега ще снимам един чест опенинг, най-великият, който съм правил до сега. Така, хора, надявам се да ми съпадне Електровизард или Лава Хаунд. Тези двете, които аз ги нямам от всички. Така, както виждате, имам два фри честа, краун, мисля, че даже два краун честа, един Magical, един Giant, Legendary, Golden и тук направих на 9 победи Classic Challenge. Имаме и тук да отворим един чест. Не успях на 10, на 12 де. Така, хора, като го направим целият чест опенинг, може да играем малко от Prince Challenge. Така, хора, пожелайте ви късмет и нека да започваме с фри честовете. Има 3 карти, 2 джема, няма да има нищо интересно, Валкири и 11 зап. Още един фри чест, има 2 карти, значи добре. Royal Giant. Краун чест. 575 голд, 2 джема, 28 мортър, 39 миньонс, 8 тъмстон и сега мисля, че ще има епик. Да, точно така. Executioner. Супер. Не, нямаме друг краун чест. И така, хора, предстои сега интересната част. Първо Golden чест сега да отворим. 4 зап, 26 пир гоблинс, 4 мускетирки, мисля, че пак ще има епик. Да, точно така. 2 пъти ми спада епик от Golden и 1 път от краун. И така, хора, нека да отворим и този Classic Challenge чест. Отново 4880 голд, 21 гоблин генг, 22 кнайк, 4 валкири, пак ще има епик, да, лайтинг. Отново епик карт. Надявайте се най-накрая вече, освен епик и легендари. Така, хора, предстои най-интересното. Magical чест. Започваме. 711 голд. 3 кеняна. 5 арроус. 6 арчера. Май няма да има, за съжаление, нищо интересно. 2 валкири. Найк. Точно така няма да има нещо интересно. И сега 4 епик ще ми даде. Или 3. Да, клон. Окей, нищо интересно от Magical честа. Мисля, че първо трябваше Джан да отворя, ма както и да е. Отваряме Джан чест. И за съжаление има 3 карти. Иначе мисля, че да, няма да има нищо. Да, няма да има нищо интересно, тъй като имаш 3 карти. И така, хора, остана само Legendary честа. Надявайте се да е някоя, която нямам. И за по-сигурно, знам такива някои трикчета, ще кликам Електровизарда така нарочно, за да ми се падне. И да ни се падне поне така за всеки случай и се надявам с цялото сърце да ми се падне Електровизард. Тъй като аз много го искам. И така, хора, Legendary чест. На 3, 1, 2, 3. И както и да е, хора, падна ми са Грейвярд. Не съм толкова изобщо даже доволен от този чест опенинг, който го направих тук-що. Грейвярд вече даже имам една карта и даже мога да почна и да събирам за 3 левел Грейвярд, което грам не ме задоволява. И така, хора, пак не се докопахме до Електровизард, нито до Лава Хаунда. И това беше всичко за този епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, дайте лайк и се абонирайте за канала ми. Това беше всичко. Чао!